почти седмица преди старта на новата учебна 2024-2025 година. Господин Трендафилов, каква е готовността ни за посрещане на учениците и на децата в детските градини и учебни заведения? Здравейте! Седмица преди старта на новата учебна година имаме пълна готовност да започнем. Всички училища на територията на община град Добрич и всички детски градини са напълно готови да започнем новата учебна година. Искам да ви кажа, че първокласниците тази година ще бъдат 629 деца. Миналата година за справка са били 605. Всички училища са получили техните учебници и учебни помагала в срок, осигурени са с педагогически персонал, извършени са дейности по ремонт и освежаване на сградите както следва. В училище Йордан Йовков не са извършвани ремонти, отоплителната система е в много добро състояние, спортната база също е в добро състояние. В основно училище Панайот Вол, в училището не са извършвани ремонтни дейности, но предстоят ремонтни дейности с въвеждане на експлоатация на STEM център, като това няма да възпрепятства възпитателния процес. Отоплителната инсталация е изрядна и е в готовност, състоянието на спортната база също е добро. В момента се извършва и ремонт на спортните площадки на техните огради във връзка с предписание от РЗИ. В основно училище Стефан Караджа предстои основен ремонт, както знаете, по националния план за възстановяване и устойчивост, но за сега няма да има проблеми с дейността на училищата. Новата учебна година се започва в тяхната си сграда, без да има никакви проблеми. Просто още сме в процедура и не можем да кажем точни срокове, кога ще започне този ремонт. Отоплителната система също е изрядна, спортната база, физкултурни салони и спортни площадки са обезопасени и са в задоволително състояние. В основно училище Хан Аспарух са извършени ремонти, смяна на подове на стилки, осветителни тела и други, отоплителната инсталация също е в добро състояние, спортните съоръжения са в добро състояние. Основно училище Христо Смирненски, незавършените ремонти, които още текат, са със срок 13.9 да приключат. Състоянието на системата за отопление е много добро, състоянието на физкултурен салон, спортни площадки и спортно съоръжение е добро. В основно училище Христо Ботев са извършени ремонти в класните стаи, в коридорите на сградата на училището. Отоплителната инсталация също е в изправност, спортната база и съоръженията също са в добро техническо състояние. В средно училище Димитър Талев са извършени ремонти в 6 класни стаи, отоплителната инсталация в добро състояние, камерите работят, състоянието на спортната база също е много добро. Предстои до 10-9 този месец подмяна на изкуствена трева на тяхното футболно игрище. Извършва се и авариен ремонт на големия физкултурен салон, но са предвидени действия, така че да не попречат на учебната година тези ремонти. Казват, че около за 2 месеца и половина за напред ще им бъдат нужда, за да свършат с ремонта. В училище Климент Охридски се извършва основа ремонт на физкултурния салон. Крайният срок там за приключване е 13.9 този месец, така че и там ще бъде приключили преди да започнат новата учебна година. Състоянието и там на отоплителната система е добро. В училище Любен Каравелов са извършени ремонти на 3 класни стаи. Спортната база също е в много добро техническо състояние и отоплителната инсталация също е без проблеми. В средно училище Петко Славейков са завършени всички ремонти в срок. Състоянието на отоплителната система също е добро. Спортната база отговаря на изискванията с цел осигуряване на нормите в учебния процес. В училище Свети Свети Кирил и Методий са завършени и приключили всички освежителни ремонти. Отоплителната инсталация също е в добро състояние. Осигурени са средства за цялостна подмяна на отоплителната инсталация, но тези дейности ще започнат през 2025 година. Спортно училище Георги Раковски. В училището няма извършени ремонти. Отоплителната система е добра. Състоянието на спортната база също е добро. В ПМГ Иван Вазов също няма никакви проблеми и всичко там е наред. В физикова гимназия Гео Милев са извършвани ремонтни дейности, но те са приключили в срок до 1.9. Отоплителната система също е добра и отговаря за работата през зимните условия и физкултурния салон и спортните съоръжения са в добро състояние. Предстои подмяна на 12 оградни пана в спортната площадка за футбол.
в професионална гимназия по ветеринарна медицина. В училището също няма ремонти. Асфалтовата площадка е компрометирана, има нужда от ремонт. Ще видим дали ще успеем за до година 25-та да направим такъв ремонт там. И в аграрно стопанство гимназията е извършен ремонт и освежаване на училището. Състоянието на отоплителната инсталация е добро и всички физкултурни салони и спортни площадки са в добро състояние. Детските градини. Колко са децата в първа група тази година, които ще постъпят и в каква база? В 11 детски градини ще се открие новата учебна година. Децата от първа група са 452. Общо всички деца в детските градини е 2063, разпределени в 84 групи. Миналата година общия брой на децата е бил 2045 деца. През летния период в Добрич работиха всички градини, като имаше един период, в който имаше изработен график. Един месец една градина почиваше, друга работеше и децата се преразпределяха в тази, която работи. Това се налагаше, защото имаше нужда от обновяване на сградите и леки козметични ремонти. Затова искам да кажа какво е свършено и там. Къде са най-големите ремонтни дейности в детските градини? Най-големите ремонтни дейности в момента са в 23-та зад хуманитарна гимназия и 32-та градина на Балик. Там си текат ремонтите в напълно нормален срок. Искам още веднъж да кажа на всички родители, че до нова година там ремонтните дейности трябва да бъдат приключили, така че няма нужда от излишно напрежение. Остават им около 3 месеца, нали, да са в малко по-големи групи. Има деца, които са и в други сгради, разбира се, и това разбирам родителите, че това им не ги удовлетворява напълно, но все пак го правим за децата, за да имат по-добри условия. Във всички детски градини са извършвани определени козметични ремонти, има подмяна на климатици, има освежаване, пребоядисване, шпакловки. В 25-та градина в момента мисля, че тече все още санирането на 4 стени от градината, които са северни, имаха предписания от РЗИ, така че и там готовността ни е много добра и всичко ще бъде в срок. Независимо, че детските ясли не са в сферата на образованието, там също правим цялостно саниране на 4-та детска ясла на улица Вардар. Тя също ще бъде готова със срок около 20 септември. 12-та детска градина на Вардар, сградата, все още е в процедура. Ще започне нейното събаряне скоро. Не можем да се обвържем с срокове, но просто са много динамични процеси и Има нужда още от малко време да свърши процедурата, така че и там ще започне работа съвсем скоро.